Нямам търпение да покажа тази кола. От 2011 година с 3 броя ключове. На 157 000 км, ама наистина оригинални. Перфектна гума, перфектни дискове накладки. Колата не е слайн. Не слайн да ръбъра, колата е ексклузив. Ненормално изпълнение. Абсолютно оригинална боя вънка, колата свети. Неразличима от нова. Багажника сигурно не са го ползвали. 5-лята джанта с същата гума. Без точка ръжда. Акумулаторът е перфектен, пали, всичко върви, няма проблем. Колата е абсолютно здрава. И не е за всеки, тази кола е за ценител. Някой, който иска шестица фейсовата, нали, в такова състояние, ще дойде и ще си я закупи с голям кеф. Защо? Защото сега ще ви я покажа хубаво, да я разгледате. Ще ви дам и рамата, нищо, че имаме пълна сервизна история, нали, ви трябват и рами и такова. Колата е внос от Италия, значи ние вкарваме от границата на Италия и Швейцария. Та специално е на италиански документи. 2011 година от последните. Вътре е нормална с оранжеви шевове, черна естествена кожа с оранжева естествена кожа. Изглежда брутално. Изпълнението на колата е това. Audi Exclusive. Имаме стикери, че е обслужвана, които малко са закъсани, но пак се вижда. Дръжки, копчета, прибиране на огледала, всичко е свежо, всичко е като ново. Показвам седалката само да видите, който разбира ще му стане ясно. Тя е оригинална. Тъмния махагона изглежда светъл на телефона, по-тъмен е. Колатро е. Има пепелниче, гледам не е ползвано. 157 000, рамата я снимах, нали така? Да не се чудите, да дойдете и да си я закупите. Претендирам за топ качество. Точно ето тая кола, шестица 2010-2011 година. Гарантирам, че това е най-хубавата шестица в България. Няма да се задържи много тази кола при мене. Навигации, работи. Парктроничета. Да бутнем вратата, да затворим. От гледна точка на боя, колата няма точка. Ръжда няма абсолютно никаква. Добре, задния работи, аз така ги пробвам. Да видим отпред как ще е положението, защото супер. Просто прекрасно. Кара се страхотно. Волана е много мек, работи безупречно. Показваме пак. Всичките лампички са тук, нали така? Като запалим, лампичките гаснат. Така трябва да бъде, за да знаете, че не ви предстоят ремонти. Смяна скорости от волана, Bluetooth, автопилот. Ето го състоянието, за който разбира. Това е оригиналният волан на колата. Ето ги ключовете, за който разбира от състояние. И вътре е сервизната история. Ненормална кола. По-дълго клипче и направих, обаче си заслужава. Имаме доста нови коли, нали, които продаваме. Те нормално да са на тия километри по-новите години. Но това нещо си е направо за ценители. Уникална, цвета е тъмно-сив сянка, на слънце става като светло-сив. Важното е, че е хубав, цвета е еднакъв навсякъде. Според мен е абсолютно оригинална и истинска кола. За повече информация на посочените телефони или на место.